О, да бъдем докоснати в милост, защото думата благодат означава незаслужена милост. Ние, които не заслужавахме Божията прошка, ние, които не заслужавахме Божията любов, то не е от огромната си любов не възлюбил, като даде себе си, за да живееш ти и аз. Ако Той ни осигурил нещо прекрасно, ако Той ни осигурява вечен живот, как трябва ние да му се отблагодариме? Като го търсим с цяло сърце, цялата си душа и с всичката си сила. Вижте колко е прекрасно, ако твоите борчови са платени, ако токът ти е дошъл някой да го плати, ако борджът ти е платен в магазина и магазинерът ти прощава, ще го обичаш ли такъв човек? Ще го обичате ли? Нали така? А представете ли си? Моя баща не ми е осигурял нищо. Нито моята майка. Дори да ми осигуряват къща, вижте, няма да ми осигуряват нещо, което Господ направи. А Той знаеш ли какво направи? За тебе. Искаш ли да знаеш? Даде живота си. Бог да те благослови. Ей, ще трябва да ходи вече с турбичка бомбони. Да. Вчера много се насърчих от сестрата. Тя беше жив проповедник. Нали така? Сестри, хубаво ли беше? Толкова прекрасно, че казвам ви директно, че се представя много по-добре от пастър и от всеки един от нас. Аз искам и в църквата ни в град Ямбол, Господи. Амин! Бог да ви благослови. Но знаете ли как може да стане това? Като имаш молитва, като отделяш време за четене и като идваш на църква и посещаваш молитвения дом. Бъдете благословени в името на Господ. А сега нека да направим нещо, което тази вечер Господ иска от нас. Не жертва на овце, юнци и козли, на жертва на хваление. Службата ни ще бъде хвалебна тази вечер, защото вчера имахме гости, а знам, че има много хора, които искат да благодарят на Бога. Нека го направим заедно, като се присъединим в хваление и поклонение пред Неговото присъствие. Нека го направим заедно тази вечер. Нека се радваме! Алелуя!
помоля